93% от културните събития във Варна през изминалата 2019 година са били посетени основно от българи. Това са заключенията на доклада по мониторинг и оценка на фотокултура към община Варна. Малък е процента на чуждестранните туристи, които са посетили събитията от културния календар. За това и по мнение на директора на дирекция култура към община Варна Антония Йовчева, за да се привлече интереса на повече чужденци, трябва да се подпомагат чуждоезикови проекти, а събитията да станат част от туроператорските програми. Това, което може би в тази посока трябва да се поработи повече с туроператорите, така че целият този богат материал, бих казал богат културен календар, да бъде в тяхните ръце и те да ни помогнат в избора на туристите, които идват тук, там където имаме слово, като кинофестивалите и театралния фестивал. В последните години всички кинопродукции и театрални представления са преведени на английски език. А в театралния фестивал за българската публика представленията пък са преведени, т.е. съответно на английски, и за английските представления, чуждоезичните представления са преведени на български език. Там, където има, където музиката е основният жанр, музиката няма нужда от превод. Вие сами разбирате това. За 2020 година ще се настоява големите и значими фестивални събития да бъдат публикувани на съответните им интернет страници и електронни платформи, освен на български и на английски, за да станат по-достъпни до чуждестранните публики. Друга идея е обявяването на фестивалите, освен на български, да бъдат и на английски, за да могат международните туристи, посетили Варна, да станат съпричастни към културната програма на морския град.